И какво става, хора? Аз съм Слави. Вие отново сте в канала на Слави Гейминг. И в днешното видео, това, което ще правим, както в момента може да видите, съм от един дефолт акаунт. Това е защото специално създадох нов акаунт за Мегапик, понеже от главния ми моят акаунт, от Слави Мила Фън акаунта, от втория ми акаунт, изхарчих билетите. И за това създадох нов акаунт специално да стигна 400 купи, да отключа клубовете, да джойна в Слави Мила Фън клуба и да се опитаме да запълним всичките звезди. Понеже, както знаете, този Мегапик има двойно повече награди и правим всичко възможно в клуба всички да го запълним. И да се надяваме, че ще успеем, и затова създадох този нов акаунт, да се пробваме да го запълним. Както може да видите, съм закръстил кит, за да проверя този мит, че ако се кръста кит, има вероятност да ми се падне кит. Не знам дали е вярно, но реших да го пробвам. Така, но този акаунт, естествено, след Мегапик най-вероятно ще се изтрие, защото не съм въведел имейл, но няма значение. В днешното видео ще правим този гигантски огромен анбоксинг. Буквално днеска създадох акаунта и тези награди ги събирах, изпълнявах квестове. Това са сумати награди, 20 награди, страшно много. От 8 левел до 27 буквално. Джака ми е нова и Брок също ми е нов. Там. И ще направим този анбоксинг. И общо този огромен анбоксинг. Просто реших тук да си вляза в стаята, да запиша анбоксинга, защото не исках да го отварям сам. Естествено ще е по-яко, ако си купа броопаса, но не искам да давам пари за този дефолт акаунт. Но да. Нека направо започваме. Така, 10 джема. Ще оставим старт дроповете за накрая. 1000 PowerPoint, 100 кредита, 1000 coins, 100 кредита, 10 джема, 1000 coins, 100 кредита, 1000 PowerPoint, 100 кредита и останаха само старт дроповете. Те им са 40 джема, аз имам 20. Така да преброим колко са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 стар дропа. Добре, супер. 10 стар дропа, айде да ги отваряме. Почваме с първия. Да видим. Епик. Нищо. Така, следващия. Митик. Добре. Добре. Дарил. Добре, парни са Дарил. Първият нов герой. Така, супер. Супер Rare. Rare. Нещо нямам късмет от това акаунт. Epic. Rare. И последно Супер Rare. Хора, унбоксахме всичко, кратко видео, но просто да, реших, влезнах, заснех това кратко видео да направя унбоксинга, защото, както казах, не ми се отваряше сам, исках да го отворя на видео, за да има готин контент, който да заснема. Така, общо взето е това. И да, абонирайте се за 9-ти ни канал с камбакто, дайте лайк и чао!